Здравейте, аз съм Тина, вие сте с Tina's Good Food. Тук готвим лесно, вкусно и здравословно. Днешната рецепта, която съм решила да споделя с вас, е изключително подходяща за вашата коледна трапеза, защото на коледната трапеза е редно да приготвим нещо малко по-интересно, малко по-завъртяно. И това, което искам да споделя днес с вас, е моята рецепта за печена патица с кестени. Бих казала по-френски, колко е по-френски сега ще разберете. Но тази рецепта е много лесна, всъщност това, което я прави по-интересна е избора на птицата, защото, знаете, печено пиле можем да си направим и в четвъртък, дето се казва, но Коледа е момент, в който е време да експериментираме с нещо, да впечатлим нашите роднини и гости, които сме поканили, ако ние сме домакини. Така че сега ще видите как лесно можете да приготвите патица и резултатът да бъде изключително впечатляващ за гостите ви и за вас самите, както като визия, така и като вкус. Какво ще ни трябва за тази рецепта? На първо място ще ни трябва една патица. Тя обикновено тежи около 2 кг, така че времената за печене, които ще чуете сега след малко, се отнасят за патица, която е около 2 кг. Ако вашата патица е по-голяма, съответно трябва да увеличите времето за печене, а ако е по-малка, да го намалите. Тази патица, която аз съм избрала, е българска патица, беше замразена и прекара 24 часа в хладилник, за да може да се размрази по правилния начин. Когато размразяваме особено такава голяма птица, но и каквото и да е месо, всъщност винаги препоръчвам това да се случва в хладилник, а не директно от фризера да я изкарате на стайна температура. Процесът трябва да бъде постепенен. Първото, което ще направим с нашата патица, аз вече съм го направила, трябва да я измиете хубаво, след което да я подсушите. Следващото нещо е да намазним нашата патица от всички страни. Това, което използвам аз, е зехтин и пречистено масло. Пречистеното масло, знаете много добре, го използвам, защото имам проблем с лактозата. Ако вие нямате такъв проблем, можете съвсем спокойно да използвате обикновено масло. Всичките количества, заедно с точния начин на приготвяне, последователност, времена и така нататък, ще можете да откриете в описанието, така че сега да се концентрирате върху начина на приготвяне. Това, което обикновено правя с пречистеното масло, е да го затопля в дланите си, защото така или иначе с него сега ще помилвам от всякъде тази патица и отвътре и отвън. Ето по този начин се стопля пречистеното масло от вашите пръсти, от топлината на вашата кожа и след това успявате много по-равномерно да разнесете по цялата площ на патицата, като не забравяте ето тук отдолу, където е под крилцата, самите крилца, въобще навсякъде трябва да бъде добре намазана. Накрая ще ви остане малко парченце масло и то може съвсем спокойно да си остане вътре. Така, там където има излишъци от кожа, също е хубаво добре да се намазни, защото те стават много хрупкави след това. И второто нещо, с което ще намазним, е около 2-3 супени лъжици зехтин. Ето така. Двата вида мазнина много добре се смесват като качества и допринасят за крайния резултат, който е много приятно хрупкавата кожичка на нашата патица. Така, обръщаме я по този начин, по който крилата са отгоре. Ето по този начин ще я печем. И сме готови. Сега оставяме я така да си почине. А през това време ние ще се заемем с нейната плънка. Ще я пълним тази патица. С какво ще я напълним? Сега ще ви покажа. Ще я напълним. Тази патица ще я отделя. Ще я напълним с няколко продукта. Кои са те? На първо място дреболиите. Всички, ако вашата патица идва с дреболии, съответно това са дробчета, сърце, воденички и шията, те трябва да влязат вътре в плънката и обратно в патицата по време на самото печене. Те много облагородяват вкуса на крайния резултат. Това, между другото, се отнася за всички меса. Много по-полезно е, когато готвим с определено месо,
и имаме и вътрешностите, дреболиите, така да се каже, те също да влязат по някакъв начин в рецептата. Другото, което ще ни трябва, са около 100 до 200 грама кестени. Аз използвам варени кестени, можете и печени кестени да използвате, няма никакъв проблем. Кестените са един много хубав есенно-зимен продукт, който много си отива с птичето месо и особено с това на патицата. Затова ще пъхнем вътре кестени, все пак е сезонна коледна патица. Другото, което ще добавим, което е по-специфично, са ябълки. Аз имам в случая печени ябълки, които съм опекла. Имам винаги цяла зима печени ябълки и печена тиква в хладилника. Правя най-различни неща с тях. Може спокойно ябълката и да ви е обикновена, сурова, не печена. Един брой ябълка влиза вътре. За предпочитане да е от киселите ябълки, да не е най-сладките. Ако нямате ябълка или някак си не ви допада идеята за ябълка плюс патица, може да замените ябълката с тиква, можете да замените ябълката и с портокал. Също става много добре, портокал и патица много си отиват. И изобщо не се страхувайте да добавяте плодове към птици, защото си отиват и към всякакво друго месо всъщност, но сега в момента си говорим за птици. Другото, което ще ни трябва е, аз съм използвала половин глава лук, ако лука е по-малък, цяла глава също ще свърши работа. Малко мащерка, мащерката много се разбира с птичето месо. Ако нямате мащерка, може да използвате розмарин, може да използвате и микс от двете. И най-накрая ще чукнем едно яйчице за спойка. Измивам се и се връщам обратно. И така минаваме към плънката. Вземаме си един тиган и в него ще сложим нещата, които ще използваме за плънката. Тези както са, без да ги режем, направо влизат вътре. Аз предварително съм нарязала шията, така че другите неща са окей. Кестените сега. Относно кестените, зависи кой как предпочита. Някои хора ги блендират заедно с ябълките и с лука. Аз предпочитам, когато са на малко по-големи парченца. Обичам самата структура, аз по принцип много обичам кестени, но обичам структурата на кестените, затова редовно просто така на 2 на 3 ги нарязвам и с това приключвам. Някои дори ги оставям цели, за да може, ако ми се падне цял кестен, да ми хареса, че съм имала късмет. Те са вече сварени, така че абсолютно никакъв проблем няма. Ето така. И тези ще ги оставим цели. Ябълката по същия начин, тя по принцип служи за овкусяване. Моята е вече сварена, мисля, че е печена всъщност. Отново ето така на парченца нарязваме, колкото да не е цяла. Ако ябълката ви е сурова, можете и да я настържите, можете и да я пасирате, както на вас ви хареса. Ако искате, може да оставите просто така на 4 парчета разрязана, само за аромат, след което да я изкарате и да не я ядете, ако ви идва твърде странен този вкус. И лука по същия начин, него ще го нарежем малко по-надребно. А докато аз бъркам, вие може да влезете в Facebook и да влезете в нашата Facebook група, която се казва Здравословни рецепти без глутен, без захар и без лактоза, /Tina's Good Food, където ще може да се срещнете с още над 30 000 души, които се хранят по този начин и се вълнуват от рецептите, които споделям тук в YouTube канала, за да не изтървете нито една нова рецепта. И ако имате каквито и да било въпроси или коментари, да ги споделите с нас в групата. Очаквам ви! И той влиза вътре. Мащерката я оставям така, както е на клончетата и яйцето оставаме за последно. Слагаме малко зехтин и отиваме на котлона. И сега за няколко минутки, 5-6 минутки ще са достатъчни, ще изчакаме да се сгорещи тигана и мазнината и леко да се задуши нашата плънка. Плънката вече е готова. Ето вижте как изглежда. Време е, докато е още вряла, да чукнем едно яйце. Яйцето в случая служи основно за спойка. Можете съвсем спокойно да минете и без него. Ето така.
Докато топлината си свърши работата, се връщаме отново на патицата. Това, което не видяхте, беше, че добавих сол и черен пипер към плънката. Сега е време да осоля и самата патица, както отвън, така и отвътре. Обикновено това, което правя след като посоля, е да натрия цялата патица, за да съм сигурна, че навсякъде е отишла солта. Това ми е много важно, защото много мразя безвкусни птици. Така. И последната сол отива за вътрешността. Добре. Готови сме с тази част. Време е да напълним патицата. Тя в момента е обърната наобратно, но това е по-лесният начин, по който можем да я напълним, затова ще се възползвам и накрая ще я обърна просто. С помощта на лъжица разбъркваме последно сместа. Вече виждате как яйцето спомага тази цялата плънка да придобие една по-лесна за пренасяне структура. И пълним патицата. Ако се страхувате, че може да ви запари, можете да изчакате още малко, естествено, да поизстине малко тази смес. Ако сместа ви се окаже повече, отколкото е капацитета на вътрешността на вашата птица, съвсем спокойно можете да оставите останалата част около нея в самата тава. Вече мога да ви кажа, че уха е страхотно. И чакам с нетърпение да стане. Така. Натиквате сместа с помощта на лъжицата, така че да може да се увеличи вместимостта. Така, време е вече да обърнем нашата патица. Ето така. Сега. Това, което ще направим е да разпределим сместа около нея. Така, какво друго ще влезе в тавата? В тавата ще влезе 200 грама бульон. Момент, само че пак се изцапах. В тавата ще влезе 200 грама бульон. Този бульон е това, което много често ме питате във Facebook групата. Костния бульон, къде да го слагам, какво да го правя, как да го приемам. Навсякъде, където в рецептата имате бульон, можете да използвате вашия костен бульон. Имаме рецепта за това как се приготвя домашен костен бульон и съвсем спокойно може да сложите както пилешки, така и телешки бульон. Няма никакъв проблем. Аз обичам да смесвам различните видове протеин. Ето тук слагам. Той е желиран, както знаете много добре, заради колагена вътре в него и желатина естествения. Изсипвате го около патицата. Не я поливате отгоре с него, защото тя си е намазана с мазнина и тази мазнина е нужна, за да може да се придобие хрупкава коричка. Другото, което добавяме е вино, от кога не съм отваряла, няма да ви кажа. Около 100 мл бяло вино. Ето така, пак гледате да не е отгоре. И последното, което ще сложим е един морков, една глава или половин глава лук и чесън. Аз специално обичам да са на малки парченца, защото след това ги слагам в соса, така че влизат директно в чопъра. Така, няма място тук. Готово.
Отново ги разпределяте около птицата. Те много приятно се запичат, поемат си от бульона, от ароматите, които патицата има в себе си. Изобщо по време на печенето се получават много красиви неща с вкуса, което е точно това, което целим за такава богата трапеза като коледната. Какво следва да направим? Следва да покрием тази тава с фолио, за да не ни загори патицата и да я вкараме на 200 градуса загрята фурна и печем за 1 час. По време на този 1 час на 20-30 минути отваряте патицата и поливате отгоре с сосчето, което се е образувало в тавата. След като мине този 1 час, махате фолиото и допичате до златиста коричка. Обикновено се случва в рамките на 20 до 30 минути. Нашата патица вече е готова, излезе от фурната с много приятна коричка и съм сигурна, че отвътре ще е много сочна, а плънката ще е направо божествена. Начинът, по който избирам да я декорирам, е естествено в тон с коледните празници. Това, което мога да ви дам като съвет, е когато декорирате патицата за празничната вечеря, да изберете продукти, които навяват на идеята за зима. Например, може да изберете розмарин, който много наподобява борови иглички, или направо, ако имате откъде да дръпнете едно-две клончета борови иглички и да ги поставите около нея. Също много и отива дафинов лист, който много прилича на имела, който е толкова известен в Америка, и въобще нар, кестени, портокали, ябълки, всичко, което ще придаде допълнителна свежест и което ще прикани вашите гости да пробват различни вкусове, а именно към патицата и някакъв плод. Много се надявам да направите тази рецепта, защото не е трудна, а пък резултатът е много впечатляващ, и да ми споделите в коментарите дали се е получила сполучлива. Това е от мен. Весели празници!